Усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков и се намирам в телевизионния комплекс на телевизия FanFolk TV, където днес след броени минути започват селекциите за четвъртото издание на Международния фолклорен фестивал Детски пирин фолк 2020. Тази година интересът от страна на участниците отново е голям, подборът е интересен, а кой ще застане пред камерата и кого ще видим на тази годишните селекции, ще разберете в следващите минути. Фолклорна усмивка. Димитър Митрев от град Сандански и съм на 9,5 години. Митко, ти растеш заедно с Пирин фолк. Тази година си пораснал също така, усмихнат, с настроение. Коя песен представи днес? Ами, се събрали комитите. О, интересна песен. Кой ти я подбра? Кой е твой преподавател, който да поздравим от нашата камера? Ами, Магдалена Танчева. Госпожа Танчева, какво ще й кажеш от нашата камера? Еми, благодаря на нея, че ме научи да пея толкова хубаво, че и то заради това майка ми само ме кара да пея, защото много обичам да пея. Защо избра отново фестивала Пирин фолк? Какво те привлече и тази година да се явиш на селекциите? Еми, много обичам да пея просто. А самият фестивал, теб самият с какво те впечатлява? Еми, с песните. И то друго не. Само с музиката и с песните, това е. Важното е да има празник и настроение. Какво ще пожелаеш на всички участници и на всички деца, които те гледат в момента от малкият екран и искат да бъдат на твоето място? Да им пожелая да не спират, да вярват в мечтите си и да победат. Искаш ли да победиш? Ми разбираш. Коя е твоята най-голяма мечта? Да, се явя на Пирин фолк. Василена Василева Стоянова от град Сандански, на 12 години представих песента Пиринска усмивка. Васи, много ти е красива носията, всяка година идваш с много хубави носи и ти вече си пораснала, растеш, хубавееш. Как те прия журито, ти притесняваше ли се, как се чувстваше? Ими, журито ми ще ме прие добре и малко се притеснявах. С какво отново те плени фестивала Пирин фолк, за да вземеш участие и тази година на селекциите? Еми, има много желаещи. Исках пак да усетя чувството в летния театър на нашия град. Ти вече си минала по този път и тази година ще те попитам от нашата камера какво би казала на участниците и на всички, които искат да бъдат на твоето място. Бих им казала да не се притесняват и да дават смело напред. Много ти е красива и носията, с която си облечена тази година на селекциите. Кой се погрижи да изглеждаш по този прекрасен начин? Еми, мама. Какво ще кажеш на мама от нашата камера? Ими да е жива и здрава и да продължава да ме подкрепя. Извор вода, извор вода, извор ваше. Ей, малка мома, малка мома, наливаше. Во водата, во водата се глендаше. Ей, во водата, во водата се глендаше. Аз казвам Кирилка Георгия Върбачева от град Сандански и съм на 10 години. Вече стана на 10, Кирилка. Браво! Колко си хубава и колко си усмихната. А какво представи днес пред селекционното жури? Ами представих песента Извор вода изворваше. Това е интересна песен. Кой ти е избра за днешната селекция? Ами консултирах се с моята госпожа и заедно я избрахме. Коя твоята госпожа? Да поздравим и нея. Госпожа Магдалена Танчева. Разбира се, госпожа Магдалена Танчева. Какво ще кажеш от нашата камера? Ами,
Искам да й кажа да продължава така все добре да ни учи и с нея да вървим напред и нагоре. Добре, много ти е красива и носията. Какви хубави пандари имаш тук, така прекрасна огърлица. Кой се погрижи да изглеждаш по този хубав начин? Ами, благодаря. Аз с моето семейство питах и госпожата дали е добре и заедно го избрахме. Добре, какво ще пожелаш на всички участници и всички твои колеги, мога да ги нарека, с които заедно тази година идвате на селекциите, и на всички деца, които те гледат от малкият екран и искат да бъдат на твоето място? Ами, искам да й кажа да пробват, защото е много хубаво и дано да се видим в август месец. Какво е за теб фестивал Пирин Фолк? Ами, това за мен е много добро, много радостно преживяване. Можем ли да кажем, че Пирин Фолк сбъдва мечти? Да. А твоята мечта каква е? Ами, моята мечта е да си да стане добра, известна и да се представяме добре всички. Фолклорна усмивка. Мори кукуви. Аз съм Деница Никова от Сандански на 11 години. Обичам да пея и да обичам пеенето. Коя е песента, която представи днес? Море Куковицо. Кой ти избра песента? Еми, тя е Белишка, а ние сме от този край. Аз мисля, че ти си я избрала, не е твой преподавател? Да, по мое пожелание. А кой е твой преподавател? Магдалена Танчева. Какво ще пожелаш на госпожа Танчева от нашата камера? Да е жива и здрава и да успява винаги така да ни радва и да ни учи да пее. Тъй като ти си минала вече по пътя за детски Пирин Фолк, за селекциите, какво е за теб фестивала? За мен фестивал е щастие, радост и детско забавление. Можем ли да кажем, че Пирин Фолк сбъдва мечти? Да. А твоята мечта каква е? Да успея и да продължавам напред. Здравейте, аз съм Мария Петрова Бакалова от село Склаве, на 14 години съм. А какво представи тази година? Ой ти, Яне. Кой ти избра песента? Аз си я избрах. Ти вече разчиташ и на своя музикален опит и като човек, който е стъпал и на сцената в Летния театър в град Сандански. Какво те привлече тази година отново да вземеш участие в селекциите? Ами, обичам да пея и искам да се изявявам. Какво е за теб фестивал Пирин Фолк? Еми, с това, че да направим изява. Огромна изява. И цяла България да разбере за теб. Какво ще пожелаеш на всички участници и на всички хора, които те гледат от малкият екран в момента и искат да бъдат на твоето място? Успех на участниците и тези, които ме гледат, дано да им харесам. И това е. Много ти е красива и носията и тази година. Да ни кажеш и за нея. Ами, тя е склавска носия. Василена Иванова Терзийска, на 14 години от град Сандански. Васи, ти вече си отъпкала пътеката, стъпвала си и на сцената в Летния театър в град Сандански. Какво те привлече тази година отново да вземеш участие в селекциите? Тръпката да изживееш това чудо от начало. Можем ли да кажем, че Пирин Фолк сбъдва мечти? Да, можем да кажем, че Пирин Фолк сбъдва мечти. Между другото, в предварителния разговор ми сподели, че песента е много интересна, която се изпява тази година. Как се казва тя и кой ти я подбра? Песента се казва Незифинка болна лежи и песента аз сама си избрах.
Какво би казала на участниците и на хората, които те гледат от малкият екран и искат да бъдат на твоето място? Да не се притесняват и да се явуват на кастинга. Ти какво си пожелаваш от тук насетне? Успех най-вече си пожелавам. Няколко думи да ми кажеш и за прекрасната ти носия, с която играеш тази година отново пред нашата камера. Това е перинска носия. По поречие. О, а кой ти я подбра? Аз я избрах. Ти вече разчиташ и на своя богат музикален опит, защото имаш и опити от сцената в Летния театър в град Сандански. Да опишеш магията и атмосферата на детския пирин фолк през твоите очи, за да добият представа и хората, които те гледат в момента и не са идвали. Всяка година има притеснение, няма как да мине без притеснение. Обстановката е много хубава, приятна, чувстваш се все едно, познаваш хората тук от много години. Какво ще кажеш на всички зрители, които не са идвали в Сандански и не са посещавали наживо да гледат фестивала Пирин Фолк? Да дойдат да посетят града, ще се влюбят в града и няма да съжаляват за това. Фолклорна усмивка. Продължава нашата разходка, срещаме всички наши зрители с участниците в тази годишните селекции Детски Пирин Фолк 2020. Едно име и вече млада, пораснала дама Дарина Дамянова, която грее пред нашата камера. Дари, здравей! Здравейте! Как се чувстваш? Как мина? Мисля, че добре. Чувствам се супер, както всяка година. Какво те привлече отново тази година да вземеш участие в селекциите? Поне докато имам годинките да участвам и така. После вече в авторската песен. Да. А къде е сестра ти? Вкъщи си е сега, готви се за обучение и така. Тя, между другото, тази година вече официално завърши, дипломира се абитуриентка. Казвам това, защото нашите зрители те познават и от нашата камера и от сцената в Летния театър в град Сандански, нали като обичайният тандем Анабел и Дарина Дамянови, но ето, че вече идваше като солов изпълнител, което много ме радва. Какво си пожелаваш от тук насетне? Само напред, повече изяви, успехи. Като човек, който е стъпвал няколко пъти на сцената в Летния театър в град Сандански, какво ще кажеш на хората, които те гледат в момента от малкият екран? Да заповядат, да ни гледат, да усетят чувството какво е да се явят и те на кастинг. Питали сме се много пъти, но все пак и сега да ни кажеш какво е усещането да стъпиш на сцената в Летния театър в град Сандански и за теб самата фестивала Пирин Фолк какво е? Много е хубаво да стъпиш на тази сцена, не защото примерно се бориш за награда. За чувството, за удоволствието да се изявиш пред толкова много хора, пред жури. Добре, и последен въпрос. Ти самата за какво мечтаеш? Мечтая да създам школа с мои ученици и да ги обучавам. И бича! Здравейте, казвам се Габриела Иванова, на 13 години от град Казанлък. От град Казанлък, прекрасният град на розите, на цветята, на хубавата емоция, на хубавата положителна енергия. Как се чувстваш? Притесняваше ли се? Малко. А какво представи? Представих песента Иби Шага. Иби Шага, тя звучава не веднъж от сцената на детския Пирин Фолк. Интересна песен, който я избра. Да поздравим преподавателя ти. Песента я избра моят преподавател, госпожа Соня Владева. Какво ще й пожелаеш от нашата камера? Винаги да научи на такива хубави песни и да е жива и здрава. А теб самата какво те привлече да вземеш участие в тази годишните селекции за детския Пирин Фолк? Голямата конкуренция. А за теб самата какво е фестивал? Ти как би го описала през твоите очи? Нещо чудесно, вълшебно. Каква е твоята най-голяма мечта? Да стана учителка по пеене.
Здравейте, казвам се Аделина Динкова Налбантова и съм на 15 години от град Пловдив. Пея във формация за автентичен фолклор Куклици с ръководители Виолета Щерева и Румен Монев и от 4 години уча в средно училище Любен Каравел с профил народно пеене, пак с преподавател Виолета Щерева. Коя е песента, която представи днес? Изпях «Хайде дали знаеш, паметиш милице», която е по принцип от град Битола, което е македонско. Интересен избор на песен. Твоят вокален педагог ли я подбра? Да, заедно двете я избрахме и оттам решихме да бъде тя, защото е красива и паса на гласът ми. Ти спомена, че си от Пловдив, нали така? А от коя фолклорна област предпочиташ да пееш песни? Ами, по принцип за сега съм минала родопска и странджанска и за сега и македонска, но като че ли странджанската е по-на сърце. Там ли ти е силата? Ами да. Добре, какво ще кажеш на всички участници и на всички деца, които те гледат в момента от малкият екран и искат да бъдат на твоето място? Ами, пожелавам им успех и до година, ако са на такава възраст, да могат да участват и да преживеят това чувство, което ние изживяваме в момента. Защо реши да се запишеш за селекцията за детски пиринфолк и за теб самата самият фестивал? Какво е и какво те впечатлява най-много в него? Ами реших да се запиша, защото по такъв начин отделно, че ми е последната година, но и някак си го предчувствах, че това ще е моята година и че ако участвам, може да се случи нещо и оттам реших да се запиша. И общо взето това да участвам в конкурса е доста приятно и това да излезнеш пред толкова много хора също ще е прекрасно нещо. Добре, и за финал на нашия разговор, ти самата да ни кажеш каква е твоята най-голяма мечта. Ти за какво мечтаеш? Да бъда човек, който има доверие на всички и да си подбира приятелите и след време да работя нещо, което ми се отдава като преподавател по народно пеене. Фолклорна усмивка. Казвам се Никол Николаева Николова, на 12 години от град Варна и ще ви изпълня песента «Я излез Гюрге». Чак от далечната Варна от морето, от Добруджа. Защо реши да се запишеш за селекциите за детски пиринфолк? Ами защото преживяването е страхотно и много ми харесва децата как се забавляват и така. Ти самата с какви впечатления си от фестивала и така това, което ти е направило най-силно впечатление и те подтикна да вземеш участие? Фестивалът е много грандиозен, много е хубав и най-вече ме потисна това, че искам да се изявявам пред хора. Какво би казала на всички участници, които заедно с теб идват тази година тук и всички, които искат да бъдат на твоето място, гледайки те в момента от малкият екран? Ами, пожелавам им много успех и дано да стане така, че и те да отидат на пиринфолк. А коя е песента, която представи днес? Я излез Гюрге. Кой ти подбра тази песен? Ами сама. Я видях в интернет и я предложих на майка ми и на госпожата ми и се съгласиха и почнахме да работим. А как се казва твой вокален педагог? Да го поздравим от нашата камера. Моя вокален педагог се казва Иванка Друмева. Какво ще ти кажеш от нашата камера? Ами много благодаря, първо. И второ, винаги е била до мен, ме е подкрепила за всичко и това общо взето. Да си поговорим за финал на нашия разговор и за твоята прекрасна пиринска носия. Отдалече на Добруджа идваш с пиринска носия, кой се погрижи да изглеждаш по този прекрасен начин? Ами майка ми я взе от един магазин под наем. Мама се е погрижила, супер. Какво ще кажеш на мама от нашата камера? Ами много и благодаря. Винаги ме е подкрепила и всичко каквото съм и казала и ми е помагала във всичко. Най-голямата ми мечта е да отида на пиринфолк, да се изявя и всички да ме харесат. Толко с моме у баба.
се казвам Никол Якимовска, на 8 години съм и съм от град Петрич. От град Петрич? О, ние сме ходили там в град Петрич, много е горещо лятото. Как се чувстваш? Притесняваш ли се? Не. Уверена с усмивка, нали така? Да. Коя е песента, която представи? Катерино Моме. Хубава песен, кой ти я подбра? Аз самата. Ти разчиташ на своя музикален опит, нали така? Супер. Какво би казала на всички, които те гледат в момента от малкият екран, всички деца, които искат да бъдат на твоето място? И какво ще пожелаеш на всички, които заедно с теб тази година идвате на селекциите? Да бъдат живи и здрави. Пак съм предстарата ракла, пълна със светла магия. Пак съм набързо втекла, бабина чудна носия. Здравейте, аз се казвам Жени Кринчева, на 10 години от София. Жени, защо реши тази година отново да се включиш в селекциите? Защото много обичам да пея. Разбрах от предварителния ни разговор, че песента, която си изпълнила, е твоя лична авторска, което е прецедент по принцип в селекциите. Малко са изпълнителите, които идват със своя собствена авторска песен. Кажи ни, кой е написал музиката, текста, аранжимента? Музика и аранжимента са на Краси Гиомезов, а текстът е на Ангелина Жекова. Браво, поздравления, Жени, за което още веднъж от мен. Това наистина е достойно за уважение, че идваш със своя авторска песен. Какво би казала на всички деца и на всички твои колеги, които те гледат в момента от малкият екран и искат да бъдат на твоето място? Пожелавам ви да са живи и здрави и да не се притесняват от нищо. А ти притесняваше ли се тази година? Не. Вече се чувстваш по-уверена, нали така? Да. Разкажи ни малко за твоите впечатления за фестивала Пирин Фолк през годините. Гледала ли си го? Да. И какво мислиш за него като цяло? Ами супер е, много е готино, много е забавно и приятно. Моята най-голяма мечта е да стана певица и да стана вокален педагог. Фолклорна усмивка. Било е време листопа и лято и четири. Богата. Привет, аз съм Меле Керен, на 15 години от град Пловдив. Ученичка съм на средно училище Любен Каравел с профил народно пеене. Преподавам и госпожа Виолета Щерева. Също пея от много-много малка във формация Куклици, пак с преподавател Виолета Щерева и Румен Монев. Изпълних ви песента «Било е време листопад» с аранжимент Румен Монев. Да разбирам ли, че песента, която се изпълнила днес, е авторска? Песента е историческа. О, това е интересно. Значи тази година подбора на репертуара на всички млади изпълнители, които идвате, е много интересен. Защо реши Мелек отново да се запише за селекциите? Това е едно невероятно преживяване, мога да кажа. Всяка година се чувствам все по-готова и по-готова да се качвам на толкова големи сцени. Това ми дава един страхотен стимул, заради който да се запиша. Също има страшно компетентно жури, за което се чувствам горда, че мога да се представя именно точно пред тях. Вече си много уверена, тази година се събрала толкова много увереност и имаш и богат музикален опит зад гърба си. И като споменах опит, твоят опит и това, което искаш да кажеш на всички деца и на всички твои млади колеги, които те гледат в момента от малкият екран и искат да бъдат на твоето място. Дерзайте! Постигайте мечтите си с много труд, много упорит труд, всичко се постига и мисля, че всички тук сме един страхотен пример за това. Че всичко върви страхотно и всяка година ставаме по-добри всички, дори екипа. Ние като изпълнители си заслужава да го посетите това място и Сандански като град и този страхотен фестивал. Дали като гост, дали като изпълнител, страхотно е. Ние сме дуета от Тънс, сформиран именно за Пирин Фолк тази година.
Пеем във формация за автентичен фолклор куклици от 4 годишни, вече 11 години. Растем заедно, както виждаме, с ръководители госпожа Виолета Щерева и Румен Монев. Ученички сме също и в един клас, в средно училище Любен Каравелов с народно пеене профил и пак госпожа Виолета Щерева. А коя песента, която изпълнихте? Изпълнихме Запретни вело ръкаве, която е македонска. Здравейте, ние сме от град Сапарева баня, това е вокалната група Сапарева баня 103 градуса. Ние с вас сме се виждали пред нашата камера, само че по друг повод, тогава бяхте заедно с, с целия оркестър. Да. Да. Сега сме подготвили малка част от песен, която е акапела. А коя е песента, която представихте днес? Слънце се слига. Слънце се слега да зайде. А капела, предполагам, че обработката е по съвсем друг начин. Познавам и вашия преподавател. Ами да, но след това той иска и да включи оркестъра, да свири с нас. Искате да представите един по-различен прочит на тази песен? Ми да. Добре, а защо решихте да се запишете за селекциите за Пирин Фолк? Ми, защото решихме, че много ни смисъл харесва ни. В какви впечатления сте от самия фестивал през годините? Успяхте ли да го проследите по телевизията? Ами да. Ми с много добри впечатления сме. Вие като млади фолклорни изпълнители, какво бихте казали на всички ваши колеги, на всички млади народни певци, които ви гледат в момента от малкият екран и искат да бъдат на вашето място? Ами да почнат да обичат това, което българското народното, да. И с много стилен труд, да, че то не е много лесно. Трудно ли е в днешно време млади момичета като вас да се занимават с български фолклор? Ами не е много лесно, защото българският фолклор с годините се губи и все по-малко млади хора се записват, но е хубаво да запазим българското. Вие за какво мечтаете? Ами по принцип аз не съм така да се занимавам с музика, просто това като нещо съм така, да, като хоби, иначе нещо да с като лекар, нещо такова. А имате ли амбиции да продължите да се развивате с българска народна музика? Айде момичета и към вас да се чуваме. Еми, решила съм, ще се занимавам с музика и няма да оставим българския фолклор. Какво според вас ви отличава от всички участници, които идват тази година на селекциите на Пирин Фолк? Може би вашия индивидуализъм? Еми да, но ние обичаме народното. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, можете да се абонирате за нашият официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница. За любимите ви предавания и, разбира се, предходни броеве на предаването Фолклорна усмивка, последвайте ни в нашият официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. За всички любопитни подробности и новини около вашите фолклорни звезди FanFolk TV с малки букви на латиница, последвайте ни в нашият официален Instagram профил. За предстоящите фолклорни събития и всичко случващо се в ефирът на FanFolk TV на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.